Аре, чак. Как си туре стара вече гасите, не мога да разбира. А добре, тук нека... Абе, не бе, добре, аз ще да... Антоне! Виж колко мога да се отскочим. Нека да покрай това поетел болче. Абе, бе, не мога да скочи. Мога! Дай да колко мъжеш. Я не толкова се бе! Добре, ето тук скочи. Абе ти подаде всичко, ма ей! Дай по-силно. Чувствам, че има там. Не мога да скочи. Не мога. Ето сега се къде, бейки. Я бегайте я да мате. Не, то ни крепа. Не е луда работа, тата, рипо. Айде ти сега, давай. Айде ти рипай. Айде. Па я не ме като перешинка. Айде да видим, айде. Ма не ме, я ти рипим повече стане. Айде да видим. Ела да ви се, не се гони как ли спят. Айде. Айде, де. Така, нали, че си ми докопчетка, това Я обаче... ще види, аз съм под тебе. Не се...